Здравейте отново! Сега ще направим завършващия тунинг на една макара Daiwa Caldia 4000, модел 22 година. Какво беше направено до сега? Бяха сложени заменени 4 втулки. Сложени 2 лагера в ръкохватката. Ето тук. Заменена втулката в шпулата с лагера. Заменена втулката в подшпулния възел. Сложен втори лагер в ролката на бигела. Остана единствено да се смени гайката с такава лагерована. И по този начин тази калдия се превръща в един прекрасен риболовен инструмент. За целта трябва първо да махнем подшпулния възел. С торкс номер 2 се развива тайното болче. Така, махаме го. Вадим подшпулния възел. Гуменото уплътнение, което осигурява предпазването от прах и вода. То повече няма да ни трябва. Развиваме подсигуряващото болче. Развиваме гайката с ключ номер 12. И я заменяме с ето такава лагерована гайка. Може да се купи от японските сайтове за резервни части. Тази гайка е от Daiwa Certate. Става и от Daiwa Luvias. Операцията е проста. Само се завива гайката. Следва леко затягане. Болчето, което я подсигурява. И имаме една Daiwa Caldia, доведена почти до съвършенство. Няма какво повече да се направи по тази макара. Да, трябваше да сложим подшпулния възел. Някой го забрави. Супер!